да кажеш, ела, ако искаш. Да кажеш как... Една червен кормит взимах за байрама. Друго няма. Бедна стая, нищо няма нея. Това е майна. Чао! Как се празнува байрама? Става се сутринта, отиват да са... Не иди на маскала, на джамията се отива и след това идваме. Режим и курбаните, това е. Значи празнуваме 7 дена. Яко ядени пини, кой който има, изкарва от хладениците. Слагат, скари. И... Така, 7 дена трябва да празнуваме. Това не е най-големия байрам, Курбан байрам. Празнуваме ли? Много хубаво празнуваме. И затова децата 2 дена ни чуят на училище. Пием! Кафета ли пиете? Не. Кола? Фанта. Идем, пием. Да сме живи здрави. Това е. Това пиете нещо по-специално за ядене? А за ядене? Курбан кърза. Курбан колим. След курбана идем, пием. Кото пием, ръкия, пърна,